В Англия чакат 15 години някой да им сложи нов контакт, а ние чакаме от 45 да включим готовия. Затова и плащаме тока 70% по-скъпо от Франция. Виж механизма в 3 части. Първо, британците имат план за 119 нови дейта центъра. Стар автомобилен завод, фабрика за боя, бивш хотел. Няма майтап. Заради готовата електромрежа те не купуват земя, купуват трафопост и вече искат повече ток, отколкото цялата страна произвежда. Второ, изкуственият интелект не живее в облак, живее в сграда, която яде ток, вода и земя. OpenAI замрази проекта си в Англия заради цената на електроенергията. Ако те бягат от острова, какъв шанс има държава, която плаща още по-скъп ток? Трето, виж нас, АЕЦ Белене, площадка от 81 година, 2000 мегаватта. Години наред мислех, че Белене е стара караница. Да, ама не. Това е сметка за 25 милиарда лева. 5 за централата, 20 субсидия за ток, защото нямаме втори АЕЦ. А държавата в същото време поднася на Мета мечтата. България като AI Hub, ефтин ток, готова инфраструктура. На фейсбучката да. Само че не става с презентации, става с ток. Имаме площадката, имаме оборудването, нямаме решение.